Ще ви направя един малко по-дълъг клип за твърдите покрития. Човека с този Land Cruiser е видял вчерашния ни клип за твърдите покрития, на какво са способни. И за съжаление неговия джип е обработен преди 10 месеца с твърдо покритие. И този джип е гаражен, не се кара. Виждате за какво става въпрос с твърдите покрития. Там е резервоара. Тук не знам дали ще се види. Отделно, че има места, които директно не са обработвани. Като ето тук, например. Ама той да го обработиш твърдо покритие, кьоф е да, защото ето какво се случва. Ето твърдото покритие на какво прилича след 10 месеца без да се кара колата. Ето това е. Отделно, че тук също не е обработено. Така че хора, обработвайте си колите с правилните неща. Това на обработено и на защитено ли ви прилича? И то без да се кара джипа. Ужас. Направо. Ето как се избива. Това е само което виждаме директно. Това като почнеш да го буташ, ще стане страшно долу. Така че си имайте на предвид с какво ще си обработвате колите. Това е от нас за сега.